Ja, wie den Patentste. Ей, тук имаш едни патенца. Ето ги. Ето го едното патенце. Пи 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 пи. Пи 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 пи. Ето момент. Отивам да видя другите патенца. В езерото Сан Мориц. Много красиво и много тихо днес. Времето. 26-ти, 6-ти, 12-та година са Цирков. Направихме фирмата за строеж на къщички дървени. 300 хиляди за къщичка, 3-4 месеца строителство. Ето ги и другите патенца. Различни породи патенца. Това е много интересно. Патенци някакво новичко, някаква нова порода. Я, покажи, покажи какво правим. Покажи, покажи. Да, точно така. Патенцата ма пъди от малкичките. Чик, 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 браво. Браво, моите патенци. Патенцата паточи, което има малките, е разгон от другите патенца.